Ние сме компания, която се занимава с анализ на данни, но за разлика от другите компании, ние предоставяме и хардуерно решение, с което да се съберат тези данни. Като фокусираме в управлението на два от най-големите и най-важните ресурси, които имаме, това са качеството на въздуха и управление на водните ни ресурси. Целта ни е да разпределяме множество станции за мониторинг на качеството на въздуха за градска среда, за да виждаме какво е замърсяването в отделните региони и на база на това да помогнем на общините да вземат най-доброто решение. Другото ни решение е за управление на водни ресурси, където целта ни е да помогнем на ВИК операторите да бъдат по-оперативно ефективни, т.е. по-ефективно да отчитат консумацията на вода и да го правят изцяло отдалечено. Като същевременно със същите системи показваме къде по уличния водопровод има загуби, в коя част от него, колко са големи загубите. Това, което правим ние като следваща стъпка, са две неща. Едното е да дадем повече газ в създаването на аналитични модели, в Data Analytics модели, защото вече имаме достатъчно събрани данни да почнем да анализираме и се стремим в намирането на партньори в чужбина, за да можем да форсираме нашия ръст напред. За нас Endeavor е една страхотна общност, която се надяваме да ни помогне и с съвети, и с менторство, и още с контактите и възможност, което тя дава.